Днеска е ни последното занятие, представителна изява е. Това значи, че се заснимва се и ще се съхранява като документо и нещо. 3 неща ще направим. Едното е заслон, подслон по-скоро. Подслон. Другото е, ще направим един огън, който е с горно горене, дълго горящ огън, казва с шведски огън, специално онези дръвчета, къде отидоха ците. Четворка и другите ще ги направим. Гледайте да не са на мокро, да може да горят. И ще направим плаващо средство, което ще преодолее воден участък тук по Дунав. Трите неща. Правим ги едно по едно. Днес ураджийската всичко да почне, всеки да се занимава. И внимавайте дисциплина да не стане работен с брадви, работен с огън, да не стане някой белър. Огън, откъде ще го палим? Той е. Сега ще почнем най-напред с огъня, защото може да завали дъжд, после да огасне. След това ще направим подслона, ще използваме и тези двете дървета. Обърнете се, ще ви го обясня как. Трябва да ги срежем. Няма да режем нищо. Ще вземем един кол, ще ползваме естествения четал тук и тук ще го вържим. Назад ще пуснем клони и гради, на елона ще го метнем и става тук подклон, ще ползваме това. Добре, поне запалим огъня тук тия, примеси да рода. Огъня ще бъде тук така на това място. Да, дай, че той да рода го примесиме тук тия гусне и тук подслон и тук огън, не огън. Той дърво мога да направи така, пейка и подслон и тъй ще направим. Сега, слушайте ма добре, как се прави подслон? Подслон обикновено се ползват наклона на подслона да бъде срещу вятъра. Значи, обикновено, слушайте сега, подслона се прави, обикновено идват ветровете, постоянните ветрове са от запад. И зато и наклона на подслона се слага тук. Не може да го сложим, да отворим така, защото вятър да всичко ще ни мушни обратно. Така. И добре. Не трябва нищо да се пая, да съм хубаво. Трябва по-тясно, по-тясно. Събери го той към той. Дръж го. Тъй. Ти така ще останеш? Няма ги различава, дръжте ги те. Държим да. Тук е така малко. Не бе дърпате как? Ама е тук, да искам и тази цепка да пуснем малко. То трябва направо на мястото на дича го палим да държим, защото всякът ги размести. Ние ще го завържим? Пъди се режи. Да. Те не знаят, че няма се запали. Ико? Няма да ще го мислиш положително, няма да говориш. Няма той, няма оли. Ще кажеш, ще стане, ама малко трудно. Стане, ама много. Че за какво? Да. Вика кой? Сега калев перманганат, купува се от аптеките, струва 70-80 стига. 60, Действието му е взривоопасно. Служи го 1 лев. Багарми. Така, внимавайте. Почва предпуква. Да не удариш бидоните. Изгоря като. Вижте колко се съсипва се. Той е такъв Да корак. може да гръмни. О, господине, какво правите вие? Така. Да може да гръмни, нали все пак? Те на 8-то изпах. На земята. Ай, сипах ти. Не, малко. Що? Да видим какво прави. И какво стана? Нищо, само почна. Не, дори леко препушваш, нищо не направи. Тъй. Дори ни почна да показва, почна. Запомните ли Сега ще калев гръмни. перманганат? Да, и той не го знам. И глицерин. Той няма да... Нищо няма да стане. Глицерина гърми. Глицерин ще сложим и Нищо няма да стане. няколко капки. Да, ясно ми колко да умрем. Глицеринато е хранителен продукт. Не, един табелата. Стига. И сега вода трябва, не? Няма. Изчакваме. Един табелата е. Да попи. Миро, мол ме кефи днеска. Сега чакаме да се самозапали. Гледайте, записваш ли всичко? Запали. Леко е, спокойно е. Записваш ли? То се запаля, господин. Да, самозапалване. Ние вода му наляхме и то нищо не господин бил става. голям пичове. Ние отде да знаем. Тя тук е. Чакай, ще удариш табелата. Първо заби кола и тогава. Значи, тъй се пали без кибрид.
То повече неща е. Това смука се запали. Добре. Да, Джобен котлон няма нужда да събирате дърва, може да се и в Дунава, в лодката. Който и вътрешното. Това е една консервна кутия, ще ви обясня. Виж, Ама вътрешното какво? събира се в джоба, трябва да ти само нещо да запалиш. Една консерва, като изедеш консервата, вземаш един картон и го навиваш вътре. Като го навиш, го съм го навил картона. И го заливаш с разтопен восък. С разтопен восък го заливаш. Да. Восъка или парафин, ако имаш свещи, разтопен парафин. И става твърдо, пипни нещо твърдо. Той нещо, Да може да гори по-бавно. той нещо е подобно на свещ, гори бавно. И сега виж какво става. Предварително съм си подготвил памук с восък натопен, за да може да се разпали по-лесно. Той са разпалки, се казват. И ще палим с кибрид той нещо. А той ще го запалим без кибрид. С пръчки. Той ли без пръчки? Ето това е, памука лесно се запалва и като има восък гори много. Тъй. Ето ти един, сега ще видиш като се разпали. Така. Запала всичко. Това е като свеща и ще гори малко, дълго време. Сега обръщаш го така, накланяш го, почва да се разпалва постепенно. Тъща се запалва. Въртиш. Тръгна. Трябва да се разпали цялото вело папе и ще гори. Така. И той може да ти гони комари. В палатка, във всичко мога да сложиш. Се внимаваш да се самозапалиш. Няма запалиме неща. Его. Сега, той искам да го разпаля цялото, трябва и на така го обърна. Нагрява се и... Нагрява, за да ми пари. Трябва с някакви клечки да го хвана. Да ще вземем камъни и може да сложиш вода и да готвиш в някакво канче, ако имаш. Той е котлон. И колко време долу горе? Еми за чимо? Ще го чакам да изгори цялото. Колко сега? 1-2 часа ще гори. Сега е 2 часа много е, господин. 1 часа, а ние преди 5 минути сме го... И как да разтопим парафин, че да сложим? Слагаш го в едно канче и във вряла вода, топла. Ще пустим. Само го закачите, господин. Само го закачите. Гага! Никола! То няма да вари. Никола! Ей! Тръндафута! От кое дърво брахте черви, бе? Густа пъти на брахте ли черви? Господине, да направим там още дека от сета, не вземете. Ти нищо не прилича. Стой! Сега ще сложим на его. Ето и дръвце. На его колко човека ще влизат там? Дългото е допускам. Хайде, отделете го първо. Хайде, върчи.
Остава последната част на занятието, преодоляване на воден участък с саморъчно произведена лодка. Коя чапата?